Продължаваме линията по отношение на празника 24 май. Да следим какво се случва в цялата страна, как се отбелязва деня в различни населени места. До следващата ни жива връзка обаче сме подготвили един разговор с актьора Ивайло Захариев, когато включваме сега на пряката ни линия, тъй като нямаше възможност да дойде тази година тук в студиото, но пък благодаря, че прие поканата ни. Здравей, радвам се да те видя. Позволявам си да счупя стандартите и критериите журналистически и да ти говоря на ти, защото вече те чувствам сякаш доста по-близко познат, отколкото при първата ни среща и гостуване. Здравей и честит празник на всички ваши зрители и слушатели. Честит празник. Много се радвам, че се включвам в вашето предаване. И аз също се радвам. Благодаря ти още веднъж. Само казвам за нашите зрители, че очакваме тук да влети в студиото по някое време и Яна Маринова закъснява леко. Надявам се да успее. Аз очаквам да я чуя. Да, надявам се да успее и да дойде. Ивайло, разкажи ни всъщност за тебе 24 май какво е. Обикновено в такива разговори няма какво да очакваш някакви велики въпроси, които да те изненадат. Но празник е, хубаво е, приятно е. Някой твой спомен можеш ли да ни разкажеш от детството? 24 май за мен е много специален празник, понеже аз като актьор непрекъснато работя със словото и както и нали, моите колеги. И сега, докато съм в Сърбия, понеже тук гостувам, разбрах, че и те го празнуват наравно с нас от няколко години. И някакси това е по-скоро някакъв сплотяващ празник. Това е момента, в който започваме да си мерим приказките някакси. Даваме си сметка, нали, езика колко е важен. Сега и вие в студиото обсъждахте традициите, как се използва езика ни въобще. Така че това е един такъв момент, в който си даваме сметка за неща, които ги приемаме за даденост иначе в други моменти. За мен е 24 май за първи път, когато съм учил стихчета. Стихчета. Така че, да. А сега? Тренирането на паметта. Сега? А сега, през призмата обаче вече на един пораснал човек, който освен самостоятелна единица е и баща, и родител. Как да предаваш твоето усещане за празника на твоите деца? Ами, обикновено си купуваме книги по повод празника. Това е начин, по който го отбелязваме. Сигурно, като се прибира в България, това ще ни е една от първите работи да минем през някоя книжарница и да видим за български автори, които да си изберат, за да могат точно така да запомнят това важността на езика. Не искам да развалям настроението. Това казах и на Мария Статулова по-рано в нашия ефир. Имаше една година, мисля, че беше 22-а, когато... Не беше 22-а, може би е по-рано или е 23-та, нямам представа. Но ни гостувахте заедно в общ формат с нея. Та днес тя ми гостува, но малко по-рано, преди твоето участие. И си говорихме и за отношението към културата, към езика, към всичко това, което правите вие като актьори, за да съществуват културните събития, някакси да поемаме наистина глътка свеж въздух. Какво е впечатлението ти към днешна дата за отношението? Едновременно на нас като хора, като общество, но и на политиците. Имаме ли тенденция нещата някакси да се подобряват? Има тенденция нещата да има опити да се подобряват, но според мен е много трудно, понеже се комерциализират. Опитват се да изкарат пари, което веднага качеството пада. Когато изкуство, целта му е да вдъхновява хората, по някакъв начин да ги води към някакъв идеал, тогава то е в най-чистия си блясък. Но когато държавните театри трябва да се отчитат, да броят билети, да имат зрители, независимо каква продукция имат. Давам пример с държавните театри. Когато те са поставени в такава ситуация, за тях нивото на изкуство, което пресъздават, не е на първо място. Да. Също така и с
актьорите на свободна практика, които се опитваме, нали, да завържем на няколко места да работим, няколко проекта да движим само и само. Да. Само и само да можем да свържем двата края. Ивайло, продължаваме разговора. Само ставам за да посрещна Яна, защото я чакаме от началото на разговора. Много ми е драго. Здравейте. Яна Маринова в студиото. Много ми е при нас. Приятел. Заповядайте. Започнахме с Ивайло да... Здравей, здравей, Ивайло. Да. Започнахме с него да говорим, разбира се, първо от позитивната страна. Хубав празник е днес. Хубаво е да говорим с оптимизъм, но стигнахме и до отношението, което и вие като хора, част от българската култура получавате, и ние като общество даваме, обаче там слагаме и политиците, които всъщност трябва пък да правят политика, за да се развива културата в България. Вярвам, че слагаме и телевизията. Абсолютно, да. Защото, да кажем, ако сега най-гледаното предаване Ергенът, хората, които го гледаха, бяха препрочели или прочели за пръв път Парижката Света Богородица, също ще да има много голяма промяна. Какво мислите вие за днешния ден? Изобщо всяка година 24 май, какво си казвате? И всяка година 24 май най-много съм впечатлена и съм обнадеждена от децата. Защото има точно едни такива учители, хора като нас, които сме гневни, вярвам и вие сте така, и Вайло е така, които знаем, че всъщност трябва по някакъв начин да предадем нататък. И успяваме всеки по своя начин. Ние с постановките си, с киното, учителите, с преподаването, всеки по своя начин. И виждам деца, които четат от първи клас. Четат, имат любими герои. Даже наскоро бяга в едно училище и беше такова усещане. Някакси си казах, окей, спокойно можеш. Буквално спах спокойно 3 дена след това, защото видях, че има и други хора, които предават нататък, които си дават знанията и правят това, мога да го нарека чудо. Защото много години просто заради цялата обстановка, ето една от любимите ми книги, Вера Мутафчиева, случаят Джем, 15 век, много хора, които прочитат, могат да разберат защо сега това се случва в България и какво се случва в целия свят, в Запада. И защо неща, които са извоювани от будители като Левски, в един момент затъват и замират. Защото когато не четем, ние не можем да видим от началото до края историката и да си извадим изводите. Всъщност ти се повличаш на момента от това да се наядеш. Буквално, да. Да поштракаш и да търсиш само лесното удоволствие. За секунда... Две. Прекъсвам нашия разговор, за да отидем към сърцето на София пред Националната библиотека. Започна официалната церемония. Видяхме на кадрите кмета на София Васил Терзиев с своя празнична реч. Нека да чуем още малко от атмосферата. Тук при мен е Яна Маринова, на пряката ни линия Ивайло Захариев. С тях продължаваме разговора си. Какво е смисленото да кажем днес на младите хора, без да влизаме в ролята на онези, които получават, които са някакви големи авторитети, да не се възприемаме така? Те младите хора могат да ни получават. Аз вчера гледах едно представление с млади хора, които са 15 години по-малки от мен, и на мен беше удоволствие да след това да говоря с тях. Защото от тях се научавам как могат да ни научат родителите ни, които залепнаха за телевизорите да гледат турски сериали. И тези, които гледаха турските сериали, възпитаха и внучата, които са с това ментално състояние. Не можем, нямаме нужда да получаваме. Единственото, което е нужно, е само да ги подкрепяме и да виждаме грешките си. А това става с четене. Защото когато ти прочетеш една книга, виждаш, повтарям, историята от край до край, и си вадиш изводите. А на момента удоволствията, които ти се дават лесно, парите, които получаваш вече много по-лесно, това, че можеш икономически да се развиваш, в един момент ти си казваш, абе, чакай, за какво? Нямам никаква нужда да чета, какво повече ще науча. И после се оплакваш. Защо остаряваш по този начин? Защо няма кой да те погледне? Защо децата ти са се превърнали в деца, които само те претеглят колко струваш и какво наследство ще им оставиш? И това всичко е свързано с четенето.
Между другото, Ивайло сподели по-рано, че на 24 май си имат традиция, образно казано, той като баща, като родител, води децата си да си купат нови книги. Ивайло, връщам се към теб и ми се иска да те попитам, всъщност някъде там ли се коренят и твоите мотиви, аргументи да инициираш нещо такова заедно да свършите с твоите деца, за което заговори Яна. Всъщност децата да четат, защото по този начин ще познават света и историята. Да, има голяма връзка с това предаване на разбиране за света, за запознаването му, но има и връзка с това, че аз от малък, от това, когато те бяха малки, съвсем малки, непрекъснато им измислях приказки. Всяка вечер те си измисляха нови герои, искаха непрекъснато нови приключения на тези герои. И в един момент аз си казах, ама вие вече ще можете сами да следите историите на тези герои, като започнете да четете. И това разказана приказка започна и премина към вече споделяне на... Ето, на мен ми беше интересен този герой, прочети ти. Тоест, предаването на щафетата беше към от просто разказана приказка към четенето на дадена история. А когато Яна говореше, се сетих, понеже сега репетираме Чудомир в Дупнишкия театър и има една ситуация, в която самият Чудомир издал вече много книги, се прибира в родното си село и всички го поздравяват за успеха, за това колко е добър. Обаче там има няколко старци, които му се сърдят как ги е описал. И това ми дава наистина надежда, че словото има сила. И точно това, което Яна говори, че нали, старото поколение, ние си носим нашето и понякога забравяме, че младите теглят напред. Ето и те и старците така си мислят, че защо така си ме опрескал в разказа си. А всъщност словото е за да забавлява, за да води на някъде да каже нещо повече от това, което виждаме с очите си. Да, и се надявам на такива празници. Да, извинявай. Не, нищо против, извинявам. Аз те прекъснах. Просто много ми стана интересно. Че това, което кой, да, за... кой продължава? Кой ще продължи? Хайде, Яна. Извинявам се, аз мислих, че приключи. Исках да кажа, че да, той Бай Ганьо... С теб, Яна, на 1 юни ще се видим. Само да кажа. Да, на 1 на Run Together, когато можем да тичаме заедно с хората с различни възможности в неравностойно положение. Поздравление, че взимате участие в тези Не, поздравление на организаторите от Run Together. Да. Но той Бай Ганьо също е метафорично е убил Алеко Константинов за това, че не се харесва как е изобразен. Добре, мили хора, на финала сме на нашия разговор, щях да кажа, на нашия празник. То си е своеобразен празник. Какво бихте казали днес на младите хора? На младите, от които можем да се получаваме, но и на онези, които попадат в разни проучвания на социологията за ниска грамотност, за това, че не са влизали в библиотека. Наскоро, много скоро излязоха едни такива данни на Alpha Research. Аз много бързо ще кажа, да. На моите хора, които критикуват писаното, каквото са прочели, ще им кажа, айде, добре, напиши го по-добре. Да пробват те да го напишат и ще се съглася. Това ще е като провокация към тях. Добре. Аз мога да кажа само на младите хора, които ще ме разберат, не се отчаивайте. Не се отчаивайте заради тези, които не четат, те винаги ще са много повече и в цял свят е така. Все пак в момента най-много лайкове или харесвания имат дубайски чалги, а не рок-музиката. Така че не можем да се отчаиваме. Единственото, което е важно за нас е да си запазим този свят, който е душевния и да даваме пример на тези, които са като нас. И това се случва с четене. Това, което каза и Ивайло, като малка майка ми, буквално ми... Пак хващам паричката Света Богородица. Тя ме учеше, казваше ми, ето виж, кардинала говори правилните неща. Само че, виждаш ли какъв злодей е? Квазимодо е много грозен. Гърбушкото. Само че той е единствения, който постъпва достойно и като мъж.
виж ги тези, които са на улицата и просят и са много миловидни и ти ще ги съжалиш и ще им подхвърлиш пари. Това са мафията. Те са се събрали, на тях ще се поръча следващото политическо или неполитическо убийство. Те са тези, които ще изнасилят дъщеря ти. Те са тези, които ще наръгат с нож сина ти. Аз имам такъв случай на улицата. Виждаш момиче в неравностойно положение. Не знам дали е законно или не, но продава знаменца. И винаги минавам и давам пари. И идва един човек, който е в неравностойно положение, наистина, без един крак, с патерици. Аре бе, кака, аре бе, аре бе, аре бе, виж колко съм зле. А ние в момента отиваме да тичаме с, на Run Together с хора, които са в инвалидни колички. Само че примерно една част са момчетата от клуб Балкан. Нещо ще объркам в наименованието. Обаче те играят баскетбол в инвалидни колички. И не може да си представите колко е важно за дете, на което му се случва, или на голям човек, на който му се случва такова нещо, да отиде, да може да продължи живота си, да спортува. Защото тези хора са много по-ценни. А ние с Ивайло много често се виждаме. И то е безумно, защото всъщност те ни помагат. Аз затова казах поздравления за това, което правят. Поздравления за тях повече, отколкото за вас, като участници. Те ме успокояват, защото аз всеки път, когато залитна и направя нещо грешно, такива хора ме връщат в правия път. Аз така избрах и представлението си Кунци Ангели, което могат да гледат зрителите на 5 юни в театър Възраждане. За финала споделете накратко наистина за това, което правите. Така го избрах. Просто казах си, затова ли ми е тая слава, да ме спират по улицата и да ме харесват и да съм Яна Маринова вечно? Ами не. Намерих автора Владо Трифонов, книга, която, понеже той превеждал, Вацлав Хавел, писал е за царска България, за изгонването на Пенчо Славейков от България и така нататък. И тази книга, която е написала, тя е написана за мъж, моля ти се, направи гуглето, дето ги стреля в капачките, тия псевдополитици, псевдообщественици и обикновените простаци и байганьовци. И после ги изписва на икони. Представете ли си го? 2 метра, коско джамити мафиот, с черните джипки отляво, отдясно, засичат. Еми, добре, пич, просиш си го. Половин пълнител му пуснах от капачката надолу. Той, колкото беше голям и тлъст, изведнъж гласчето му изтъня, ама ще се скъса. Дете, така бе, човек, я страшно положение. Това е гуглето. На черна комедия, един шарж на това какво би се случило, ако такива като нас гнева си, защото той ми личи този гняв, не го изразявам чрез думи, чрез правене на пиеси, чрез книги, чрез отказване да участвам в халтура, а чрез това, колкото и да ми е трудно да си давам последните пари и да направя това представление, да направя филм Игра на доверие, който е свързан с домашното насилие, защото съм била жертва на домашно насилие, майка ми е била жертва и то се предава през поколенията. Просто това е начина. Но шаржа на Куци Ангелиев в това, ако ние гнева си изведнъж не го използваме чрез изкуство или чрез думи и чрез букви, ами го използваме чрез тоягата. Поканете нашите зрители да го гледат. Ами заповядайте, много ще се забавлявате. Гуглето е така като един батман, само че не е с латексов костюм, а с вълнени чорапи. Кога, къде? 5 юни в театър Възраждане. С Смит енд Уесън в едната ръка, с прашка в другата, защото така по-подхожна на Давида, дето трепал Голията, защото тя все пак изографисва икони. Та да ги направим байганевците на икони, пък те да вземат да четат прешката света. Благодаря много. Ивайло, можеш и ти да поканиш зрителите на твое... Аз имам премиера. Да. Премиера имам на представлението Чудомир в Общински театър Невена Коконова Дупница, така че ще се радвам, ако има кой да дойде да гледа. Понеже съживяваме разказите на Чудомир по един великолепен начин, режисьор ни е Калин Ангелов, и ще се радвам да се видим там в театъра. Много ви благодаря. Много ви благодаря и на двама ви за това участие, за това, че отделихте от времето си. Ивайло се включи от разстояние. Яна, вие дойдохте тук в студиото, за което благодаря. Честит празник отново. И ви благодарим за това, което правите, защото то е част от, пак се повтарям, онази глътка свеж въздух, от която всеки един от нас има нужда, когато посещава театъра, концерт, каквото и да е свързано с наистина културата и хората, които я правите. Благодаря ви, благодаря ти, Ивайло. Съжалявам, че... Поздрави от Сърбия. На коя дата е представлението? Искам да дойда. На 28-ми. Съвсем скоро. На 28 май. На 28 май. Благодаря ти. Благодаря ви, мили хора. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред.